Здравейте! Темата на днешния урок ще бъде работа с архивирани файлове. Идеята за тази тема се появи след коментарите във връзка с първия урок, посветен на първоначалната обработка на сканирани изображения. В този урок бях дала линк към програмата PaintNet, от който може да се изтегли програмата заедно с кирилизиращия файл. Ето тук на страницата на SoftVisia има два линка. Единият е за изтегляне на самата програма, а другия линк е за изтегляне на превода на български. Ето възможност да покажа как се извършва изтеглянето на файлове в интернет за онези, които все още правят първите си стъпки при работата с компютър. Обикновено файловете, които могат да бъдат изтеглени, по някакъв начин са назовани. Да речем на български изтегли или на английски download. Когато искаме да изтеглим такъв файл, щракаме с десния бутон на мишката. От падащото меню избираме запис на връзката. Запис на връзката и в изкачащия прозорец ние можем да променим името на файла, ако желаем, и да изберем директорията, в която този файл да бъде поставен. Може специално за него да създадем друга папка. В случая обаче на мен ми е удобна папката работен плод и затова няма да местя файла другаде. Ще натисна бутона Запиши. Щракам върху Запиши. Файлът вече е изтеглен с помощта на самия браузър, който има вграден менеджер за download. Следващата стъпка е именно онова, което ще бъде темата на нашия урок. Намираме изтегления файл, в случая на моя десктоп. Едно малко отклонение ще направя. Тук Миленка ни е казала, че във варианта на BG трябва да се инсталира програмата WinRAR, тъй като файла е в zip формат, а при мен също не се получи. Затова също като вас инсталирах на английски. И така, програмата PaintNet ще покажем как се разархивира файл и как може да се инсталира. За да разархивираме файла, щракаме пак с десния бутон и избираме разархивиране. Или тук на десктопа, или в папка, която по подразбиране приема същото име, което има и архивирания файл. Щракам върху този вариант и на моя десктоп се появи жълта папка с същото име. PaintNet, версия 3.30 Bulgarian. Тук искам да поясня, че архивиращата програма WinRAR не служи за инсталация на файлове, а служи за пакетиране на файлове, ако мога така да се изразя. Защо пакетиране? Защото когато искаме да пренесем някъде повече от един файл, както в случая виждате, че в тази папка се съдържат два инсталационния езиков файл и още един текстов файл, вместо да ги предлагаме един по един, ние можем да ги събираме в пакети. Тези пакети се наричат архивирани файлове. И така, какво пише тук в текстовия документ? Е добре да се информираме. Тук ни опътват как да инсталираме българския превод на програмата. И ни казва, че първо трябва да затворим програмата, да инсталираме инсталатора, да изберем местоположението, къде е инсталирана програмата
И тогава да инсталираме. За да активираме български език, ще изберем след това менюто Help, штракаме върху Language, избираме български, рестартираме програмата и сме готови. Сега да видим дали ще го направим. Штракаме върху инсталационния файл. Виждаме, че по подразбиране този файл си намира папката на програмата PaintNet. Натискаме инсталирай. В моя случай тя вече е инсталирана. Заедно с инсталацията обаче при мен се зареди и програмата. В помощ търсим език. Ето го езика, който се появява български. Ако искаме, можем да сменим на английски. За тази цел трябва да рестартираме PaintNet. Същото нещо и с български. Така, ето го английския се появи. Правим същото упражнение, ако искаме да сменим на български. Language, български. Рестартираме PaintNet и програмата вече е с български интерфейс. Това е за днес. Благодаря за вниманието.